Здравейте! Това е новото ревю на Android България и в него ще ви представим един от най-очакваните модели за 2012 година, а именно Samsung Galaxy S3. Корейската компания се постара доста тази година и успя да срази пазара с това бижу. Galaxy S3 е съвкупно с 4-ядрен процесор, HD дисплей, страхотна камера и още много софтуерни изненади, което ще го направи един от най-продаваните телефони за тази година. Имайки предвид всички технически параметри на телефона и софтуерните му възможности, спокойно може да кажем, че от Samsung определено надминаха себе си този път. Телефонът притежава завидни качества и един уникален външен вид. Сега нека да разгледаме и дизайна на телефона. Тези от вас, които вече са се докосвали до него, сигурно са разбрали, че изработката му е доста добра. Материалите, които са ползвани за направата на този телефон, е пластмаса. Както виждате, капачето е доста пластично и е полирано. Целият телефон е с шарка, наречено камъче, което е част от мотива за природата, който от Samsung въведоха в този телефон. Дисплея е 4,8 инчов Super AMOLED с Gorilla Glass 2 покритие. Резолюцията му е 1280 по 720 пиксела. Цветовете на телефона и на самата картина са наистина доста наситени. Също така дисплеят е и с пентал матрица. В горната му част ще видите 1,9 мегапикселовата камера с възможност за HD видеозапис. Това са сензорите за близост и светлина, а това тук е светлинен индикатор. В долната част е и хардуерния основен бутон на телефона. До него са двата капацитивни, които не се виждат, ако телефона не работи. Отляво и отдясно са бутоните за увеличаване и намаляване на звука и бутона за включване. Накратко, телефонът е с доста красив външен вид, като големина. Също бих казал, че е удобен за работа. В общи линии личи си, че е смартфон от висок клас. Сега нека да разгледаме и интерфейса на самия телефон. Сигурно сте запознати с факта, че всеки производител прави частични промени по интерфейса на своите телефони, за да могат те да придобият по-уникален вид. Както виждате и в характеристиките на самия телефон, той работи с версия на Android Ice Cream Sandwich с TouchWiz Nature UX. В началото споменах и за това, че от корейската компания добавиха мотива, наречено камъче. В Samsung Galaxy S3 ще видите много елементи от природата, като външен вид, интерфейс, тапети, мелодии. Това придава голяма уникалност на телефона и създава едно релаксиращо усещане при работа с него. Да започнем с отключването на самия телефон. Предполагам, бутоните в долната част на дисплея, които са за бърз достъп, не са изненада за повечето от вас, но това, което е по-интересно, е бързата лента. Чрез тази функция можете да изберете държава, за съжаление няма България, и да следите различни новини. Също така, друго интересно е бързият достъп до камерата, който не е през този бутон, а трябва да задържите върху дисплея и да го обърнете. Така директно се влиза в камерата. Доста интересна е тази функция. Друга новост е този ефект, който забелязахте на вълничките. Отново елемент от природата. След като вече отключим телефона, виждате и същността на TouchWiz. Повечето от вас го познават от старите модели на Galaxy. Да работиш по менюто наистина е удоволствие. Почти не се забелязва бавене или забиване. Всичко работи доста гладко и се личи, че от Samsung са се постарали с оптимизацията на софтуера. Както и при другите телефони с операционна система Android Ice Cream Sandwich, имате възможност за създаване на така наречените папки. При Samsung
е малко по-интересно, че първо трябва да създадете папката и след това вече можете да добавяте приложенията в нея. Друго, което познавате, е функцията Recent, която достъпвате с продължително натискане на Home бутона. Чрез нея можете да видите последните приложения, с които сте работили и да ги премахвате. Няколко думи и за новите играчки, които са добавени в Samsung Galaxy S3. Една от тях е функцията S-Voice. Приложението е сходно на приложението Siri, което от Apple въведоха в някои от новите си телефони. За момента има какво да се желае от него, но като цяло бихте могли да се позабавлявате с това приложение. Друго интересно, което е въведено в телефона, е функцията Smart Stay. Тя ще бъде доста подходяща за тези от вас, които отделят доста време за работа с телефона или го ползват за четене. Какво представлява самата функция? Когато примерно четете, дисплея на телефона няма да загасне, но в момента, в който отместите поглед, телефона ще отчете това и след няколко секунди яркостта на дисплея ще намалее, а след още няколко дори ще изгасне. Още нещо интересно е функцията Direct Call. Когато получите SMS от даден номер, ако искате след това да го наберете, няма да се налага да влизате директно в дайлера и да набирате номера. Можете веднага да допрете телефона до себе си и номерът ще бъде автоматично набран. Още една интересна функция е Double Tap to Top. Сега ще ви покажа какво представлява тя. Като влезнете в настройките, отивате в движение и сега ще я тестваме. Ако примерно се намирате в менюто с вашите контакти или пък имейли и сте стигнали до последния, ако искате да достъпите директно до първия, можете само да почукате по телефона и директно отивате на първия контакт, ето така. Това е функцията, за някой наистина ще бъде доста удобна. И последно, което съм ви приготвил от новите функции, е Pen to Browse Images. Когато сте в дадена снимка и сте я приближили, достатъчно е само да натиснете върху дисплея и като започнете да го местите наляво надясно или нагоре надолу, виждате как се мести картината. Да обърнем внимание и на камерата на телефона. Както споменах в началото, тя е 8 мегапикселова и качеството на снимките е наистина забележително. Камерата е удобна за правене на макроснимки и също така има опция, когато правите поредица от снимки, телефон автоматично ще подбере тези, които са станали най-сполучливо и няма да се налага вие да ги подбирате сами. Малко за хардуера. Той е забележителен. 1,4 ГГц 4-ядрен процесор, 1 ГБ RAM и вътрешна памет от 16, 32 и 64 ГБ. Клиентите могат да избират една от тези три възможности, като това определя и цената на телефона. Ако тази вътрешна памет ви се стори недостатъчна, имате възможност да си добавите microSD карта, като телефона поддържа максимум до 64 ГБ. Батерията на телефона е 2100 мАч и както при повечето смарт телефони, при нормална работа спокойно може да издържи до един ден. Като заключение мога да кажа, че имайки предвид казаното и видяното до момента, едва ли ще има някой, на който да му липсва нещо. Телефонът е наистина прекрасен и бих казал, че е подходящ за всеки. Но това все пак може да прецените вие. Повече информация ще намерите в описанието, което е по-долу. Благодаря ви и ще се видим в следващото ни видео.